Търсите ли софтуерно решение, което предлага възможност за разрастване спрямо конкретните нужди на компанията, гъвкавост на инвестицията, изнесена поддръжка на системата? Клауд решенията направиха изключително лесен достъпа до съвременни технологии, независимо от размера на вашата компания. Сега наличието на интернет връзка е достатъчно необходимо условие за имплементация и работа с ефективни софтуерни решения. Представяме ви FM Center Cloud. Част от предимствата на FM Center Cloud са: по-малка инвестиция и възможност за плащане на месечни вноски, гъвкавост в зависимост от управляваната от вас собственост, не изисква инвестиции в хардуер, IT, инфраструктура и поддръжка, подходящ както за големи, така и за малки и средни компании. Получавате автоматичен апдейт до най-новата софтуерна версия. Изберете качествено и достъпно решение за управление на сгради спрямо вашите нужди. Научете повече на centermine.com.